Имаш ли приятели познати, които не умеят да получават подаръци? Най-вероятно те не са били възпитани така, но това може да се промени с много търпение, постоянство, внимание и любов от твоя страна. Аз имам успехи в тази посока. А имаш ли такива познати, които се водят трудни за подаръци? Точно една такава моя приятелка ми сподели, че приятелят ти е подарил за рождения ден какво? Мечтата на всяко момиче – диамант. И то на веришка, красив. И тя знаете ли какво е направила? Ами, не го е поискала. Направо е потърсила как да го върна в магазина. И любопитното е, че след като я попитах, а на какво би се зарадвала, тя каза, че обича да води улични кучета на кастрация. Улични животни. И това е нещото, което я прави истински щастлива. А иначе трябва да се напъва и да се усмихва и да благодари, но не е от сърце. Когато искате да зарадвате някой, магията в това да го докоснете е всъщност да разберете точно какво обича той и какво го вълнува. А така наречените трудни хора за подаръци са всъщност различни от нас, от теб. Такива, които имат различни интереси, които се палят по различни неща и може би които имат различна мисия. Помисли по въпроса и ми сподели, имаш ли приятели, които са супер сложни за подаръци. Аз съм Христина Лакева и съм създател на услугата Подари емоция, с която организираме изненади и изживявания за любими хора. Правим ги щастливи, а поводите им незабравими. Последвай ме.